Когато учредихме Сдружението на българските футболни привърженици, идеята ни беше именно тази. Каквото и да се е случило събитие около футболни матчове, в което са свързани футболни фенове, ние като организация да изразиме гледната точка на феновете и да изразиме пред медиите и пред обществото възможни аргументи в полза на феновете. Независимо, че в някакъв инцидент има две страни, независимо, че е възможно да има извършени нарушения от страна на феновете, но всяка една общност има право да изтъкне аргументи и защита в своя полза, защото истината обикновено е сложна, истината обикновено е някъде по средата. И за да прекратиме говоренето срещу феновете изцяло в отрицателен план, много често в един синхрон полиция, клубни ръководства, Български футболен съюз, а за да може да се чуе и техния глас, защото те винаги имат какво да кажат и не винаги се дава право на изява на тяхното мнение. Като сдружение ние следиме всичко, което се случва, тревожим се и така изживяваме като сериозни проблеми всеки един инцидент, който е свързан с насилие. Но за това, което се е случило в Пловдив, мога да кажа следното. Прави много лошо впечатление на хората в фен средите, без значение кой отбор подкрепят, че на футболни матчове, години наред, вече много години, това не е изключение инцидента в Пловдив, се демонстрира изключително груба сила от страна на полицията. Тази груба сила преминава законовите права, които имат полицаите, както по отношение на задържане на лица, които може би са извършили някакви нарушения, по други има съмнения. Всъщност, всяко едно действие трябва да се докаже в съда. Тази груба сила прави много лошо, много тягостно впечатление на феновете по две причини. Първо, защото такова демонстрирано насилие е по-своему също хулиганство и също противообществена проява. Има много ясен регламент за правата на полицията при задържане на хора, включително и на агресивни хора. При всички случаи трябва да е щадящо здравето и живота на задържания. Това го пише в закона на МВР, това го пише в техни инструкции. Не можеш да се бориш с насилие, когато ти самия демонстрираш на моменти наистина арогантно насилие. И го говоря от личен опит, тъй като съм присъствала на много мачове, аз съм привърженик на Левски, но съм била и на много други мачове. Демонстративно насилие, насилие, което иска да внуши на обществото силата на полицията. И втората причина, поради която сме против да съществуват подобни инциденти, които са се случили в Пловдив, е общото обществено така усещане, че държавата я няма, че полицията е слаба, че тя се крие, че много често полицаите включително биват подлагани на ругатни, на унижение при други инциденти в обществото. Значи според мен лично, има ситуации, в които полицията има карт-бланш да приложи цялата твърдост на закона и даже да излезе извън закона с една груба сила, която нарушава разпоредбите. И в други ситуации, в които обществото очаква от нея да прояви твърдост, например по париране на организирана престъпност, на циганска престъпност, както е било в Катуница, която е също организирана, полицията бездейства, тя е като незабавен каданс, тя е като така разсеяна. Не ни харесва този двоен стандарт. А безспорно инцидентът е тежък, при положение, че има и ранен полицай, което е много сериозно, той е длъжностно лице. Трябва да има разследване, трябва да има доказване на вината. Но не сме съгласни с хулигански прояви на насилие от страна на полицаи, излизащи извън рамките на закона, и не сме съгласни полицията да действа с двоен стандарт в обществото. Защото в тези държави, където полицията е твърда и действа грубо, тя не действа грубо спрямо само футболни фенове. Тя действа грубо и в изобщо гарантиране на обществения ред. А в тези държави, където и Петио, и аз и много други сме били на футболни мачове в Европа, дори когато има тежки инциденти, извършени от фенове,
при арестуването и претретирането им в арест и в съда няма разбити носове, няма бушонирани очи, няма изпочупени крайници. Тоест, дори присъдата да е много тежка, има закон, има рамки, в който полицията действа.